сега предстои да видим кулминацията на тази история. Тя изведнъж се превърна в любовен триъгълник. Жив и здрав, че ми отвори очите. Повече нямам коментари никакъв. За какво ти отвори очите? За много работи. Стигаме разпитване, няма да говорим повече. Точка. Няма да търся, като излезна. Когато намериш правилен човек, ще го познавам. То просто ще се случи. Като слезеш и слънцето изгрява бе душа. За какво си мислиш? За тебе. Абе стига глупости, бе. Дай брадичката. Дай бе да бъде. Ти продължа да служиш за мен, служиш ли? Тебе ще се те взема по най-добрия и възможно свестен начин. С твое пълно съгласие. Е, малко ми сила, не? Аз, значи, не трябва да съм в трезвено състояние, ако има съгласие от моя страна. Кое си спомнеш? Добре, кое остава сега? Вкуса от кое остава, като изгледахте тази ретроспекция на целия сон? Кое е майко, бе? Стига, бе, молим се. Ама малко объркващо при тебе, не знам кое ми се молиш, ама... Мирови, мирови. Една категория се повтори два пъти. Смеха. Имаше смях и на финала пак смях. Да, кое остава обаче? Смеха, скандалите, любовта? Макар, че тук... Смеха ще остане. Чисто хронологично скандалите са по-назад и... Да, и сме ги забравили. Дори да. На скандалите ще се смееме след известно време. Знаете ли през колко неща всъщност сте минали? Абе, нали те питах по време на това къде го дата, бе, това верно ли се е случило там от тази къща? Аз забрал всичко, бе, брат. Еми, това са 3 месеца, бе, хора. 3 месеца от вашия живот затворени. Синтезиран клуб, бая 24 нещо. Часа. И аз съм забрал половината от нещата, къде съм ги казал. Евгений, ти какво усещане остана след гледа това видео? Много приятно. Определено много приятно. Сега виждам колко забавни моменти сме имали и не сме ги оценявали. Да. Имали сме също и много тежки, естествено. Но според мен и на тях ще забавляваме след време. Какъв е вкуса на престоя, Кости? Сладък, много сладък. И тя да, даже не е като вкуса, като една сладка болка. Когато се сетиш защо те боли, ти става приятно. Аз мога да обобщя. Да. Паста и сьомга, човек. Паста и сьомга. Вижме в лукшната. Вижда до края на живота ви паста и сьомга. Ние сме мъже. Говорим ти се. Трябва да ядем месо, нали така бе? Месо, май се става сьомга. Това не е месо, бе. Мъй го това тук, бе. Майко, заболяме главата. Сьомга 600 кила. Само да ти кажа, по принцип... За 3 месеца 700 кила сме взели, човек. Като мичто. От твоя клас. Сьонга сме изели сигурно 700 кила за 3 месеца, човек направо, повръщам сьонга. И отзади изкарвам сьонгова пастърва. Аз ще питам Александър само какъв е вкуса на престоя. Русев рибата, сьонгова пастърва. Ще го установя след 1-2 месеца, като изляда, че още ми е малко бълвочи, защото сега от време сеща ми за някоя друга гадинка, лето апнахме. Ако приемам, че това, което гледахме е филм, как би го кръстил? Страх и омраза в... Може ли аз? Разкъртване. Герман. Да. Тути колори. Всички цветове. Ти имаш и име. Разкъртване. Разбраме правилно. Да, Костя? Годзила Лакариманска. Георги, ти искаш ли? До втръсване. Фетучини, какво беше? Паста, сьомга, картица, всичко. Разкрътвания, директно ти кам, човек. Сега, след малко ще изгледате и най-доброто от всичките си битки на арената навън, а това не е случайно, ще го изгледате след малко, просто защото отиваме за една голяма битка, искам да ви подготвя. Навънка се изсипа страшен порой, а битката е много сложна, което ще усложни в пъти това, което ви предстои. Сега се прехвърляме с Иван и коментари с гостите, а ние с вас лека по лека се насочваме към арената. Иване, вие сте. Благодаря, благодаря. Уважаеми зрители, уважаеми гости, само да поясня за сьонгата.
Толкова ни мразят участниците, че не им давахме да ядат, защото не можеха да оцелват, че ако случайно оцелват риба, гледаха коя е най-скъпата риба, някой му каза не, че сьонгата е най-скъпата риба и поръчаха по 50 кила всеки ден, така за да ни е гадно. Не, не я изяждаха, но така. Жоро. Вие естествено сте мащабна продукция. Ние сме мащабна, да. Никакъв начин не ви затруднява. Малко е тъпо за екологията, че доста сьомга изчезна и вече е застрашен вид. Лавита е германела. Точно така, лавита е германела. Жоро, с какво тези хора тук са по-различни от всички, които си гледал в досегашни реалитита, във всички реалитита, които си гледал и си анализирал? О, тия участници, аз даже бих казал, че вие имате проблем с това. Защото не знам дали в друг сезон ще се съберат толкова силни участници, каквито според мен и вие не сте очаквали. Винаги изпъкват един-двама лидери, а тук бяха 15 от 18. Всеки един от тях във всяко друго реалити шоу би бил всенароден любимец и достоен за победител. А тук ние сме се докарали до ситуация, в която да им търсим недостатъците, кой най-малко заслужава, което до някъде е абсурдно. Според мен всички заслужават, а и от тези финалисти, а и даже още няколко, които отпаднаха по-рано. Аз толкова мотивирани играчи наистина не си представям да има толкова силни и в един момент хората загубиха реална представа колко сложни са мисиите. До такава степен те се справяха. Дори ние като продукция в един момент бяхме шокирани как те да. Много трудни неща, които смятаме, че са трудни, просто ги повечето смиват. Мисии, просто човешкото съзнание не може да ги асимилира въобще, че е възможно да искаш от някого да прави нещо за такова. Това са много хубави тия видеа, които сме подбрали днес и ще пускаме и целия сезон, защото наистина и ние гледаме, според мен и за зрителите, така ще, такъв ще бъде ефекта. Не можем да повярваме, че това нещо се е случило. Да. И хората, тъй като свикват много бързо с хубавото, в един момент отново има, нали, коментари, чета по форумите, много са еднообразни мисиите или не знам си какво. Българина, това му дай винаги да недоволства. Аз мисля, че много трудно ще се повтори такъв сезон заради участниците. Тоест смятам, заради... че те всички бяха... Ами, почти наистина, всички бяха да, с много малки изключения, страхотни. Любо, какви са разликите между участниците във вашия сезон? Разбира се, аз смятам, че това е продуцентски трик, че казвате, че тази година участниците са по-силни от предния сезон. Не казваме такова нещо. Тъй като за нашия кастинг казвахте абсолютно същите неща миналата година, но това разбира се... много не, аз не, аз не казвам. Не, не, не. Самата истина е, че много по-малко хора се явиха на кастинга за първата картица. Да. Защото хората не знаят какво е това. Ние им обясняваме, че отворихме има и екшен. Отворихме им очите и... един вид, ние да. Да. Та, какъв точно са разликите? Какви са разликите между вашия кастинг и този тук? Разликите са... Един плюс на вашия и един плюс на този. Айде се опитам да конкретизирам. Тук като минус за участниците със сигурност е това, че те са много по-изолирани, отколкото бяхме ние, тъй като ние имахме повече, така да ги наречем, привилегировани, като Николета, да, които можеха да излизат и да се връщат. Връщаха се, даваха някаква информация от външния свят. Да. И по някакъв начин ни отваряха дори очите за как гледа на нас публиката. Mm-hmm. И имахме... Другото, което пък смятам, че при нас беше по-хубаво, много по-разнообразни, да речем, по-колоритни образи, тъй като дори имахме и гости от външния свят, които идваха при нас. Имаше наистина повече хора, които имахте изпитаха Азиз, това имахте какво... Имахте Азиз Завид в отдела през цялото имахме време, хора който не и се помръдна. Да, Азиз. Николета, кой е най-силният момент от този сезон според тебе? Аз преди малко като гледах видеото, наистина така има много емоционални моменти, но сякаш зад някой се крие, как да кажа, според мен някои играят, не са себе си. В смисъл някои, дори тези, които са на финала, значи аз подкрепям финалистите. Дори мъже подозираш това, защото обикновено това е към жени и такова е едно подозрение. Да, окей, нали, финалистите са за мен, нали, най-добрите, като изключиме, че за мен и Бориса трябваше да е сред тях. Примерно Георги, според мен имаше някаква стратегия и той я показа и даже и в това видео според мен се видя. Това, че той нападаше жените толкова грозно, това е много грозно. Извинявай, каква стратегия? Да, ама какво стратегия ще има това? Нас... Ще го намразат жените, те основно пускат SMS ами, и няма да го изгледат. Ами той искаше да се прави на интересен. Може пък да е кратица. Искаше да се направи на интересен и да, успя за пред някои хора, успя да се направи на интересен. Ти смяташе ли, че той е кратицата или не смяташе сега? Да, смятах. Смяташе. Тоест това е спокойно една добра стратегия на кратица. Да, в нашия смисъл, в кратицата едно нямаше подобен тип. Много повече персонаж. Са потънали в играта. Имаше големия скандал между вас, беше звезди, обикновени хора. Нали, дори ги наричахме от обикновената квота, от звездната квота, даже малко така
Изключение на Тоша, който е номер едно над всички останали. Това сюжетна линия на предаването. Тук от толкова да. Много на неща, да които е толкова трудни мисии, просто нямаше как да се разделят на известни. Най-силният спомен за тебе, Ива, кой момент ще ти остане като спомен? Аз смятам, че драматургично целият сезон е подреден просто брилянтно и друг път съм го казвала в това студио. Първо е секса, после са сълзите. Да. И в този ред от мисли смятам, че аз имам няколко фаворит епизоди, които са случили в сезона, но вярвам, че този, който най-дълбоко те е разтърсил и най-емоционално ти е въздействал, това е този, който е за мен най-любимия. И това е появата на Ивайла Бакалова тази вечер. Просто тя показа на всички нас, вас и цялата публика, че тя е една звезда от мащабен характер. И в този смисъл, въпреки че безспорно това е най-силният момент, но в този смисъл какво име би ти сложила на сезона? Аз го казах. Лавита е Германела. Лавита е Германела. За време, животът е в Герман. Уважаеми зрители, нещо такова би трябвало да означава това. Сега е моментът отново да напомня, че тече финалното гласуване за това кой е картицата. После ще изнесеш теория защо не е Каменов. Ама после, защото сега трябва да правим разни други неща. Може да се включите и вие, уважаеми зрители, като пратите SMS на 1744 с текст номерът, на който отговаря вашия заподозрян. Ако в момента, в който разкрием картицата, над 50% от гласувалите зрители са познали кой е той, един от тях ще спечели неговите пари. В противен случай, картицата си тръгва с парите. Предстои да се преместим на арената за първата битка. Повтарям ви, над Герман се излива уникално количество дъжд. Дет се вика сръбския дъжд, понеже ние сме общо взето по пътя. Идва и при нас. Дано да могат да се справят въпреки всичко. В финалната битка ще вземат участие петимата финалисти и ще бъдат разпределени последните 33 000 лева. Чакаме само да пристигнат линейките и за... И не така, дано не и катафалките. И започваме. А до тогава останете с рекламите на TV7.